Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. А вие сте с Посвета у нас. Аз съм Ангел Бончев. Бедствено положение заради пожари обяви вчера следобед областния управител на Хасково Красимир Ангелов. 8 са огнищата в областта, заради които бяха затворени пътища. Няма пострадали хора. Овладени ли са пожарите? Включваме сега Цанка Семерджиева, която е на брифинга на областния управител, който ще обобщи обстановката. Цанка, добро утро. Добро утро от Хасково. Към този час 3 са активните огнища в Хасковска област. Нощи бе хвърлен огромен ресурс в потушаването на пожарите. Очаква се по-късно през деня в единия от тях да се включи, в погасяването му да се включат и военните. Но за актуалната обстановка към момента питаме сега областния управител на Хасково Красимир Ангелов. Господин Ангелов, каква е ситуацията в момента? Не, няма опасност за хората. В момента на територията на област Хасково има 3 действащи пожара, които не са локализирани. Това са пожарите в село Дъбовец, където положението е тежко, има изпратена тежка техника. В село Сусам, към село Татарево и село Гарваново. Там пожара с нощи се е разрасна, не е локализиран, има изпратена допълнителна техника, но поради силните ветрове и смяната на посоката, пожара няколко пъти е сменял посоката и не може да бъде локализиран. В момента е в непосредствена близост до село Гарваново. Другия голям пожар, където е изпратена тежка техника, е село Ромелия, община Стамболово. И другите всички огнища са... Поискана ли е помощ от военни, от други пожарни в цялата страна? Ще се включат ли военните днес? Да, днеска в 7 часа очакваме да се включат военните. От Бургас и от Мини Марица изпратена тежка техника, които са в село Дъбовец и в село Ромелия. Кои са активните огнища в момента? Трите активни огнища са в село Дъбовец, село Ромелия, община Стамболово и село Сусам към селата Татарево и Гарваново, където с нощи пожара се е разраснал. Трите огнища са нелокализирани и поради смяната на посоката на вятъра непрекъснато има проблеми с разрастването на пожарите. Има ли опасност за населените места? Единствено в близост до населено място е пожара до село Гарваново. Можем ли да кажем днес във връзка с обявения жълт код за вятър, очакваме ли разрастване на тези пожари или пък заради очаквания дъжд може евентуално да бъдат овладени? Надяваме се да бъдат овладени с техниката, която пристигна от 6 области. София област, Кърджали, Пловдив, Ямбол и Бургас и Велико Търново и тежката техника от Мини Марица изток и багер от силите на пожар на Бургас и военната тежка техника. Надяваме се да бъдат локализирани. Благодарим ви. Както виждате, днес държавата е Както разбирате, 3 са активните огнища, към които ще бъде насочена допълнителна техника. Надеждите са дъжда да помогне за потушаването. Благодарим ти, Цанка, за това включване. Нови пожари в Гърция, този път в континенталната част на страната. Този път стихията засегна областите Волос и Ламия, където през нощта са възникнали огнища. Наредена е незабавна евакуация на част от населението. 2 души са загинали в област Магнисия, където според властите в Атина е възможно пожарът да е предизвикан умишлено. Остава тежка и ситуацията на островите Родос, Корфу и Евия. НАТО осъди, цитирам, опасното поведение на Русия в Черно море при опитите й да блокира износа на украинско зърно и предупреди, че Москва засяга териториалните води на България. Генералният секретар на Алианса Йенс Столтенберг заяви, че новата зона за повишена военна заплаха, която руската страна обяви в Черно море, обхваща водите в изключителната икономическа зона на натовската членка България. НАТО ще защити всеки сантиметър съюзническа територия и ще засили мерките си за наблюдение в Черно море,
каза още Столтенберг. А в Украйна нова вълна руски удари срещу страната, както сутринта, така и през нощта. В рамките на изминалото денонощие Русия осъществила неколкократни ракетни нападения срещу Киев, Хлеменицки и Кировград, както сутринта, така и вечерта, което е по-рядка практика в изминалите месеци. Украинският президент Володимир Зеленски заяви, че са свалени 36 руски ракети, изстреляни срещу различни области на страната, и допълни, че страната му е получила нови противовъздушни системи от западните си партньори. Трябва да благодарим на онези наши бойци, които защитават небето ни за всяка една свалена руска ракета. Към момента мога да потвърдя, че само днес са свалени над 30 ракети. Парчета от тях паднаха на земята и нанесоха щети, но замисълът на нападението не се осъществи. Преврат в Нигер. Група военни обявиха в телевизионен ефир, че са отстранили от власт президента Мохамед Базум. В обращение към гражданите, военните съобщиха, че към този час границите на страната са затворени, а в страната е в сила полицейски час. Преди това президентът и семейството му бяха задържани в своята резиденция в столицата. Според извършителите на преврата, така е сложен край на едно опасно управление. ООН, Великобритания и Съединените щати осъдиха преврата в Нигер. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.